Здравейте! Ами, коя е Вероника Христова? Очевидно, жена на средна възраст, с трайно физическо увреждане. Бив състезател по wheelchair dance с европейска титла и актриса. Много ми се искаше през следващите минути да си говорим само за любимата ми тема театъра, но е много трудно да избегнеш темата за увреждането, тъй като по-голямата част от живота си съм прекарала така. Така че не много накратко, бях на 17, когато по неведоми Божи пътища се здобих с инвалидната си количка и трябваше да се изправя пред най-трудното до момента предизвикателство, да се справя или не. Това за мен никога не е било избор, а е по-скоро нещо, през което трябва да преминеш. За радост, всъщност това, че днес ме виждате очевидно справила се, съвсем не значи, че не изпаднах в една много тежка депресия с едно такова задушаващо чувство на срам. Не исках никой да ме вижда по този начин. Същото време не исках да чувам, че ще се справя, защото съм достатъчно силна. Изобщо трудно понасях себе си. За радост, както казах, аз имах семейството си обаче, имах ината си. И някъде 2 години след случилото се, започнах да се измъквам от депресията. Имах също щастието, малко нелепо звучи, но проблемите да не идват сами. Защото, освен че бяхме в много лошо финансово състояние, тъй като трябваше да прави изследвания извън страната, също така, моята сестра, която не е много по-голяма от мен, се здоби с бебе по това време и аз така трябваше много бързичко да се окопита, да се пригодя към новите си нужди, за да мога да поемам част от грижите за малката ни принцеса. Разбира се, това беше единственото ми хубаво нещо, което ми се случваше. Също така, паралелно, нали, с това посещавах психолог и психиатър, докато се почувствах, що годе приемливо в кожата си. 18 минути са много малко време, не ми се искаше да ви обяснявам колко ми е трудно да се справям. През годините съм работила какво ли не. Повечето неща на светлини години от моята страст и душевност. Или това колко ми е нищожна инвалидната пенсия, която не стига за аптечните ми разходи, за да се поддържам сравнително здраве. Изобщо колко ми е трудно да си намирам работа, тъй като няма работни места, особено за хора като мен. И това някак си обаче е разбираемо, особено за дребния бизнес в страната, да предпочитат хората без увреждания. Казвам разбираемо, защото аз самата, ако имах дребен бизнес, с който да прехранвам семейството си, бих се забойколила с хора, които няма да си взимат болничен през месец-два. Също време нямаше да ми се налага да мисля как да реконструирам работните места, туалетните стълби, прагове и така нататък. Ако можех да си спестя това, бих. Бих си го спестила. Освен ако нямаше някаква адекватна политика или подкрепа от страна на държавата, но това е някаква химера, за която на мен изобщо не ми се говори. Това, за което ми се говори, обаче са мечтите. Представете ли си колко хубаво би било, ако се бях родила някъде 16 век, и, примерно в Испания, и през целия си живот играя една единствена роля, но усъвършенствана до блестяща просто, от комедия Деларте. Всъщност, нито мястото е подходящо, нито века, защото вместо да се чуда как да скоча от някой тротуар, щях да затъвам в калните улици с количката си и изобщо как щях да се качвам на високата сцена, да слизам отдолу, за да се преобличам и отново. Но ако се бях родила, горе-долу по същото време в Англия, можех да изиграя Жулиета пред кралицата. Също нямаше да мога, защото тогава жените не са имали възможността да се качват на сцената. Добре, да стига глупости. Разбира се, няма да си взимам бърз кредит, но ще се върна в 21 век, където всяка сутрин измислям
кой да ме изпрати от дома ми, след това кой да ме посрещне, едни такива схеми, защото живея в блок и имам една ужасна каменна рампа, която посмъртно не мога да взема сама. След това, колкото и да не ми е любимо занимание, се мятам в колата и шофирам, защото нямам алтернатива да се движа из София. И въпреки, че из цялата страна ми се е налагало в различни градове да обикалям с часове, за да си намеря туалет, на където ще мога да се пъхна и аз и количката ми, аз не спирам да коня мечтите си, така както го прави всяко живо същество, чийто мозък има подобна функционалност. Освен това смятам себе си за късметлийка. Сигурно се питате защо смятам себе си така. Ами и да не се питате, аз набързо ще ви отговоря. Първо, защото умея да стискам и до сега не съм се напишквала на обществени места. Да, може би е смешно, но е много важно. Второ, защото отскоро водя театралните часове на деца и младежи, страдащи от епилепсия. И това е едно ново начинание за мен, което ми носи нова радост. Трето, когато бях на 24 години, срещнах мъжа на мечтите си. Изобщо не преувеличавам. Бяхме женени 12 години, през които разбрах какво е да обичаш някого повече от себе си. Какво е да ти отвръщат със същото и дори с повече. Разбрах какво е да си стимул за някой, за да се развива. Само и само да не спираш да се гордееш с него, нещо, което ти без това правиш. Някъде прочетах максимата, че успешният брак се измерва по успешните скандали. Честно казвам, нямам никаква идея как да я възприемам. Само знам, че за 12 години ние сме се карали 4 пъти за два, от които аз не мога да си спомня повода. Съпругът ми беше и продължава някакси да бъде пътеводната ми светлина. Той имаше неуморим ентусиазъм и изобщо огромна любов към живота и мен. С много весел нрав. Сигурно, говоряки в минало време за него, разбирате, че съдбата или каквото там, както и да го наречем, реши да ми го отнеме. Това се случи преди 2 години. И въпреки, че аз все още чакам вратата да се отвори и той да се прибере, аз не спирам да се смятам за късметлийка, че имах точно този човек до себе си и че той вярваше толкова много в мен, че аз някакси не мога да си позволя да не го правя. Не мога да си позволя да не вярвам в себе си. И да се върнем на това, че съм актриса и работя от 2000-та година в сферата на театъра. Няма 18 години. Сами разбирате, че това няма как да се случи без подкрепата на луди глави като мен. Защото театъра не е индивидуално изкуство и дори зад един моноспектакъл седи един най-малък екип. Най-пъстрата такава луда глава, с който късметът ми успя да ме срещне, е режисьорът, възпитаник на Нов български университет, Кристиана Бояджиева. Дълги години работих и още работим с нея, като част от формация ГАД, нещо, което тя създаде, първата по рода си в България, група за алтернативен театър. Където хора с увреждания всяка година изкарваме по едно представление. Първоначално тези представления имаха ужасно кратък сезон. Играеха се предимно пред близки и приятели или по случай 3 декември, Международния ден на хората с увреждания. По-късно обаче създадахме няколко детски представления, които се радваха на много така достоен живот и интерес. Искам да ви споделя, че детската публика е нещо изключително. И може би ние, актьорите от група ГАД, сме научили най-много от нея. За себе си го твърда със сигурност. Защото децата
На първо време те не се интересува защо актьорите или кукловодите са с колички, патерици и така нататък, особено ако това е направено като част от декора. Или дори да се вълнуват от това, това не е мисъл, която им седи по време на представлението. В същото време те са толкова откровенни, че когато си на сцената, веднага можеш да усетиш, ако нещо не е наред. Например, ако енергията ти не е на достатъчно високо ниво. Ако не дай си Боже, ги губиш за секунда. Или ако продаваш на кръставичар краставици. Тоест, че когато правим театър, по никакъв повод никога не трябва да си позволяваме да подценяваме публиката си, а пък детската публика може да ви изуми със своята интелигентност. И така, ето защо мога да нарека групата за алтернативен театър своята първа школа. Не само защото човек не бива да забравя откъде е тръгнал, или защото тя буквално е първата ми платформа, или защото смятам Бояджиева за личния си ментор и тя дълги години работи за мен, без заплащане, разбира се. И то не е само в професионален план, ами като приятел, на когото можеш да помрънкаш, който може да те разбере и естествено да те заплаши, че ще те срита. Бъдейки част от тази група, научих много важни неща. Какво да се интересуваш от случващото се по родните сцени, а там, повярвайте ми, случват много прекрасни неща. Какво е да четеш не просто за забавление, а с разбиране. Какво е действен анализ. И в процеса на задръжващите се върти да каляваш себе си. Отдавна, всъщност знаете ли, след толкова години работа, след N брой роли, с няколко, които са и извън групата, след работата ми с други режисьори, след работата ми с преподавателите от Нов Българския университет през последните 3 години, откакто съм студент актьорско майсторство, аз продължавам да се сблъсквам с хорското недоверие. Много често ми се случва, когато се запозная с някого и аз или някой друг ме представи като актриса, хората просто се изцъклят. Това не е проблем. Проблемът е, че много малко тези хора са искрени и казват нещо от рода, нали, ама наистина ли как става това, ти да видиш сериозно ли. Повечето смятат, че не е сериозно. Или че не са чули добре. Или че съм пила актриса, пък отскоро не мога да ходя и автоматично сменят темата. Това някак си преди много ме натъжаваше. Сега обаче започна да ме радва. Защото сега знам коя съм, през какво съм минала, за да съм там, където съм. И поредното недоверие към моите актьорски възможности е просто поредното предизвикателство. Защото театъра отдавна е минал границите на мое хобби и на моя професия. И малко и тривиално звучи, но това е начинът ми на живот. И сега, ако ми позволите, бих искала да завърша с няколко куплета от пиесата на Валери Петров, театър «Любов моя». Какво сме ние, хора? Какво сме ние, хора? Какво е театърът? Какво е актьорът? Защо сме създадени от Господ такива? Откакто свят светува с душа завистлива и лоша такава, и злобна такава, че не само не можем да живеем без слава, но когато до теб тя и друго сияе, за тебе ден черен това е. Но ние сме и други, и е толкова сладко, макар и за кратко, макар да е рядко, когато нечакана, необяснима, великата тръпка в миг те обзима, такава чудесна, такава гореща, че издига и теб, и партньора отсреща, високо нагоре, високо там, гдето, сте само вие и двама, и Бог, и небето. Какво сме ние и хора? Какви сме ние и хора? Две души едновременно живеят в актьора. А когато актьора е не актьор, а актриса, душите в него 33 са. Благодаря ви.